Доброто, приятели! Намираме се на реката. Много мои колеги ми казаха, че нивото е ниско и че рибата заради това не дава. Затова реших да дойда и аз да си пробвам късмета. Днес ще лова на плувка, пък да видим какво ще стане. Останете с мене във видеото, за да се насладиме на големи риби, надявам се. Айде до после. Днес след дълго чакане. Ето и първата риба. Според мен е доста голяма. Направо не ми дава да я изкарам да я видя. 50. Огромни 50. Много голяма риба. Скъсали. Хубав кефал. Кеф. Красота. Вкарване. О, мъчно скъса. Огромна риба. Погледнете за какво става въпрос. Погледнете каква риба. Сега ще я измериме. $53. Даже 50. Класическа двойка. Айде. Пак да ме зарадваш.
Който настоява, получава. Тая я изпуснах. Мамка. Охо. Смених местото, че другото е малко такова дъждовно пас. Слънчево и отделно ми удари само една риба за 2 часа. Реших да дойда да пробвам на друго място. И ето, че имам успех. Ще трябва да се вади кепа, само да видя голяма. Това е много голяма риба. Голяма риба. Иска да скъса. И по-големи съм хващал тук, но и тая не е лоша. Бори се под дървото. Има много леко течение, но е достатъчно тази голяма риба едва да я извада тук. Си 45-50 см кефалче. Да, направо си е 50. Много неудобно. Течение, мърда кепа. Общо взето. Сега ще ви я покажа. Ще я видите. Ето я. Огромен кефал. Сериозен, голям рибок. Айде да си бягаш.